All my people on the floor, party all night. Who wants some more? Some more. We about to turn it on another light. We never stop, we roll. We never stop, we roll. We roll, we roll, we roll, we roll, we roll, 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 roll. Yes, Sasha the best. We'll be right back.
große Microsoft Vater Sitzung.
Bizantide Original mı? Yes sir. Thank you.
kao žaba za Stambolovo. Ta večer će ima nadigravani. Stambolovo se nešto slavirao. I čeka na pingvina. A Virke čeka na pingvina. Thank you.
Пак се играем заедно.
Amen.
Thank you.
така. Ако не е добра, потребва с специално всички младежи да станат на танцинга. Айде, младежи, не са глеждени. Специално за Кърка. Семейства!
било тържество. Както знаете, тази вечер събрахме да честваме така наречения абитуриентски бал на нашия съгражданин. Малкия нещо на Метео и на Леман син. Нека от ваше име, от името на всички присъстващи, лично от мое име, да пожелаем на този млад син пътяга преди всичко здраве. Нека бъдат сбъднати всички негови мечти. Сега, аз обратното, искаме на моя приятел, на цялото семейство на Мечо, на Леман, те са ми, аз с Мечо си имам много години с Леман, искаме на него, естествено, както и на малкия, така и на цялото семейство, преди всичко здраве, и моя приятел, нека да му върни в Германия и му пожелавам здраве и много пари. Да си жив и здрав, приятелю, дано да имаш да ти провали в живота за цялото семейство. Сега! Мечо от него име с неговата съпруга ще ви да ви преместят с добре дошли. Няма да бързате, няма да... Нали, който има някакви възпрепятствия, знаете, ще дойдете при мен и ще вземе подаръци, ама искам Мечо с неговата съпруга, дори и с трите си деца, да вземете по една чашка и да видим и да приветствам хората с добре дошли. А сега ще кажа на моя зет, нашия зет Дончо, Дончо, много съм ти обиден, аз вече казвам пред всичките хора. Абе ти покани да играят музикантите, покани да играят камерата. Аз да не видя съм някакъв пачо, пачо и аз мога да изиграем ръченица, бе човек. Една ръченица и аз мога да си. Ама не е като дошло времето. Знаеш, Бидо Карика, Бидо Карика, кара биттинер от Туле. Не е така, не е така. Аз с тия момчета и с този оркестър цяло лято сме, един месец сме на не разделими. И сме един екип. Значи и ти ме подцени тази вечер, който си викаш, пати краси не може да изиграй по една ръченица. От тука на тата ни да имам за зет. Свърши, свърши, край, край, до тука. Thank you.
Thank you.
280, 300 лева, поверяват хората от Стамболово. Нека са живи и здрави и... И дъщеря също иска да ти спомня да подаря камера тук момичето, подарява сумата от 20, 40, 60, 80, 100 лева, 100 лева! От Емичка, от Стамболово 100 лева! Давай за гостите от Стамболово, продължава музиката! Ами оставай на сирани! Ами дай ти чека, бака! Анатолий! Оля, оля! Ючека влака, той е Дончо, къде ги знае тия работи във Франция, стои? Той всичко знае Дончо. Е, влака, пингвина! Пингвина! Ючека влака или пингвина, какво ми си ти това прави? Аз всяка вечер се научавам се нови песни. Ай, Анатолий! Най-големият приятел на Мечо от Стамболово, дето са расли заедно, неразделими, тъй казва човек, аз така казвам, подарява на абитуриента сумата от 200 лева! 200 лева, сега момент, разбрах. Пет лева за оркестъра, кажи какво иска. Децата порасна, там една песен, тези... Децата пораснаха, децата пораснаха, песента, децата пораснаха. Децата пораснаха. Добре, брат ми! А ти е останала бе, дай ми позе, знали ти, децата си да обедове. Сватби да направиме. Децата пораснаха, а ти е много останяваме. Дай ми позе, знаме ти, децата си да обидаме. Дай ми сватби да направиме. Thank you.
играчите от Стамболово, нека сте живи и здрави. И сега тук пак един съгражданин наш, един пак близък и казва, вика, моля ти се кажи, вика, че тази цялата маса, които са от Стамболово, всичките са строители, майстори. Нека да сте живи и здрави, момчета, аз на такива хора уважавам и кажи. Братовчета вече от Стамболово. Барашко, подарял сумата от 150 лева. Нека да са живи и здрави и кажи. Айде кючека на Алешата. Те са строители, ама знаят къде играят хората си. Аз ще отида при нашия строител да види след малко той как го прави. Чопър се казва. Да виж той пък го прави. Аз строи как играе той пък. Арсене му стана лово да ме. Се бърди, ок се ми кърсал. Цялото село. Абе ти в Ставеро няма що обръчен, колко в Стамболово. Ма етапа са да сте живи и здрави. Аз така казвам да се уважават и да се имат и да се... И от братучета от Стамболово подарява на малкия, на племенника за сумата от 20, 40, 60, 80, 100. Забите ми. 120. 140 лева подарява братучета от Стамболово. 5 лева за мене, за викача. Да си жив и здрав, приятелю. И сега! И! Казвай сега, пак братовчет, предполагам. Братовчет, кажи си името, приятелю. Аз съм малки Орхан, той беше големи. Малкият Орхан. Той е големи. Големи Орхан, малки Орхан. Братовчет на Мечо, предполагам, пак от Стамболово, подаряват на малкият 20, 40, 60, 80, 100, 150 лева! Малкият Орхан подарява на племенника си и за всички гости пак от Стамболово, за всички братовчеди, за всички лели, каквото... Аз пак казвам, нека да се уважават и да се имат и. Ваш майстор е. Мечо! Който? Който? Ваш майстор. Добре, няма проблем, обърни се към камерата, приятелю. Кажи. Ще, искам оле малкият певец. Малкият певец, ела тук на Мечо, брат, по къде е? Не, на Мет, аз не го до нас. Заповядай тук, приятели. Айде, момчето има право, той си е братовчет от Стамболово, има свое затова, дошъл на тържество, иска от певеца Кате Кате Албанско. Кате Кате, Кате Рино, Кате Кате, откъде е? Кате Кате. Стой, 20, 140, 160,
80, без тарах, мрава, садима с тобой, на малки ръжи, нека да е жив и здрав. Стамболово, да сте живи и здрави. Аз искам да поздравя лично от мое име цялата компания, цялата маса Стамболово. Добре, аз нищо не казвам, щом към Стамболово, Стамболово, щом си от този район. Първи братовчет на Мечо подарява на племеника си тук 50, 70, 90, 110. 130, 150 лева подарявам момчето, нека да е жив и здрав. И, пак казвам, дай за всичките от Стамболово, кажете, са Лимчо, кажете какво искате. Няма приятел, ние сме наши хора, бачи. Добре, и вие с него съгласни ли сте да играете Левски кичек? Добре бе, аз искам да няма сърдин, да са... Другия път, като съберем, да няма лошто и да сърдин. Левски, Левски, давай за цялата компания Стамболово и... Предпочено от Левски! Джека подаряват на малкия нещо сумата от 50 евро. Нека да е жив и здрав Демир със семейството си, няма го тука. И от Аслан, предполагам, нали? От семейството на Аслан братът подарява също 50 евро. Нека да е жив и здрав. Ей, аз като слагам тука, ти ще бъл. От Пишаната, семейството на Пишаната и Пепа подаряват също сумата от 100 лева. Нека да са живи и здрави и където... Вие ще останете. Мишо, държим бе. Добре. Дали са за трите семейства един музикален подръв Анатолий? Thank you.
Мишо, приятелю, аз детето го познавам, учето, ама той се измени, лапето. Така е, който отива при баба Меркел, човек става. Нека да е жива здрава баба Меркел. И от семейството на Максун, неговата съпруга и тука, един малък симпатяга, и естествено и Мишо. От цялото семейство подаряват на племеника си сумата от 300 лева. Мишо с сина си, с така си и с внучето си подаряват на малкия нещо сумата от 300 лева. Кажи, Максурчо, кажи какво искаш, приятели. Уифи, уифи! Айде! Всички на дансинга, специално Максур ги кани. Иска чист давайски кючек, чист! Лерека и той са надигали. Елата.
Съвети, няма проблем, няма проблем. Вижте свои хора, писки сте. Я помен. Я добро челампата. И от също от нейното семейство Ланица плюс 100 евро. 100 евро от Лелека. И нека да са живи и здрави и... Батовче, от Батовче да рожди с негото семейство, естествено с негото съпруга, подаряват също сумата от 100 евро. Нека да са живи и здрави, чака да взема и на... От семейство на Висала и Любчо, да кажа ли Любчо? Да, да знам, да се разведе на тия песана Висала. От семейство на Висала и Любчо, подаряват сумата от 100 лева. Нека са живи и здрави, приятелю, кажи сега тук от цялата компания, кажи какво искаш. Курдо! Ай, тя бежа с бурда с бурда. Сега, Анатолий, за гостите от Каменец, естествено да съм есно Айсел, един бабен на лайски, може, нали? Бабен бюджет. Заповядайте. Подаряват на малък и решко сумата от 100 евро! Браво, си,
сега, дайте за тия 30 места, що казва Джанико, аз съм купил от тези уиски. Дай, Джамбо, Джамбо! Дай, Джамбо, Джамбо! За 30 места, пари! Специално за Некев оригинал.
μέσα νύχτε. Μέσα νύχτε, χαλιά τα καμπά, σε σκύνα τα μαγερεσί. Σε σκύνα τα μα, σπετσάνο. Το πήγε εσύ, σπετσάνο. Πείτε Γιούρι Βόικα για εσύ. Ka se mi hivi zdravi i ne, mladi, eto te se to
Сега, аз да потвърда, че той нещо е пресипнал, сигурно е пил студено, безалкохолно. Наил, представям, поздравявам семейството, най-малкото семейство на моето туче Гунди, сина му и на Мечо, дъщерята, които станаха сватови, те ще станат по-елник официално. Ама Наил, поздравявам моето семейство и дава десетия на оркестъра и поздравява двете семейства. Сватовите и от двете страни, нека сте живи и здрави. Айде иди кратък музикален поздрав. Падането и малкия, да дойде тук е двамата пенсии. И 10-та
Бирнас, Бирнас, оригинално, специално за съпругата му, за цялата компания тук. Хайде, да натолим двамата певци, Бирнас, Бирнас. Маре Бирнас, Маре Бирнас. Маре Бирнас. Сега, от Свата, моят отчет Бунди,
от сватта вече ме не чу. Те ще, аз ви казах, ще стара поведелник. Тогава ще викате Горчиво. Да са живи здрави, младите да са живи здрави. Аз той ми е предълчет на Чичо момчето. Няма да ви се разсъди. Подарявам на малкия абитурен сумата от 50 евро. Мой предълчет Гудни с съпругата си Зека. Нека да са живи и здрави. Еми, айде да направим комбинация. И девек от най-малото семейство вече тук са при тях. Нашия Пикричо и малката Ели, стъката вече, която е нашата, подаряват още 50 евро. И сумата става от цялото семейство 100 евро. Нека сте живи и здрави, Пикричо. Айде малкият певец да дойде тук. Малкият певец. Дай ти да ви кача малко да ви оправи гърлото. Нищо, че бусам е тук страх. Айде малък е певец, рапо да пей тебе. Не, то ти опери ежен би ти дай. Кажи! Пикричо, ниги за това няма, ако няма да стане работа. Давай, един кратък музикален поздрав, те са нашия Гунди е музикален, семейство е музикално, не мога да го изпълните. Добър игран, с това ще е, няма. Айде, момчета. Продължава. Още 100, 300, 400,
Сирами какво искат. Айде, сина ти, сина ти кажи какво. Айде, рушите, айде. До тук семейството на Менчо и Сената, Войчите и Войчите подаряват 400 евро и кажи ами. Айде, Анатолий, на Алешата Кючека за семейството на Войчето. Oh,
както преди малко обявих, аз казах, чакай го тегло човека 2018, дано такова тегло всеки му, за да е добро. Сега, той му предстои едновременно сватба и на дъщеря му и сватба на сина. И иска първо да обяви сватбата на сина си. 22 юли. Значи, на 22 юли 2018 Мечо и Севрата правят сватба на сина Али. И на Мелият стаката. Сега, обратното, кажи какво става с... На 31 юли... На 31 юли! След една седмица! След една седмица! На Фикри и на Ели! На Фикри и на Ели! На Зелда и на дъщерят! На нашия Гурди! Оркестър Прима са пазарени за двете сватби. Сигурно я ще бъдат там. И моите приятели Тони Варата, на Испи екип. Испи екип Оркестър Прима, Тони Варата, включително и моя личност. Нека сте живи и здрави, момчета. Нека това да се чува. Кажи! Чули, бати, да чао? Чули, че сме екип? Момчето този път, който си вика, много сбърках тази вечер, ама нищо. Сега, кажете ми, кои сте, какви сте, откъде, за какво сте дошли? Голямата леля! Племеничка! Племеницата на Мечо, на сестрата и дъщеря. Добре бе, няма проблем. От лелята, от налема, сестра ти, нали? Да. Лелята, няма ги тук хората, дъщеря им, и дадоха подаръка в тях, нали, да го дават. И подарава лелята на племеника си сумата от 200 евро. Савриенка и Йонко. Лелята Савриенка и Йонко подаряват 200 евро. Нека са живи и здрави. Моля да поздравим лелята. Специално за левата съвременка и за съпруга Йонко. Кажи какво е си. Айде ни кратък музикален клип. Поздрав там. За левата. Джамбо на малката племеничка, да кажа, нали? Боже, малката племеничка на Мечо и на Реман. Мимито, от съвестно Мимито и Сисито. Кудица в Белгия, няма ги тука. Изпратиха си подаръка и подарява на своя племеник сумата от 300 евро. 300 евро, нека да са живи и здрави. Нека следващия музикален поздрав за семейството на малката племеничка. Мимито и Сисито.
са на същи хора, те са все племенници на... И сега, кажи ми. Добре, добре, няма проблем. От семейството на Бисер и Санчето, в Стови Соня, може, подаряват на племенника си сумата от 300 евро. 300 евро, нека са живи здрави и нека да продължи следващия музикален поздрав. Кажи, приятелят. Кючека автомат. Айди. Аз сега автомат. Санчето от една страна, от семейството си, иска да пожелае на племениците си, нека са живи и здрави, цялото семейство на Мечо и на Леван и нови успех в живота и... Пичков, искам да играе хубаво. Айде ви. И желанието на Санчето, иска момчетата, действително и малката сестрата, да... Да се оженят по любов, по любов, нека са живи и здрави за цялото семейство на Менчо. Също поздравява Аличко и Неляк, те са двете събрани, защото са и друго качи. И Елито и нашия Викич. Нека са живи и здрави. Thank you.
и почти другите пишеци наши. Oh,
би знаеш. Ана! Аз ще кажа нещо, ама да не ми се разсърдиш. Ради поколението му Кена му е музикал. Аз знам на кого е Ради, да се да е жив и здрав, знам какво е положението. Ма казайте не я пъма, смело това. Е, сега вече там може, може, може. Братът на Галя, Демек Шурика, твоя мапачка Шурика. Алианчо, Алианчо, няма го тук момчето. Естествено сигурно са, те са расти тук, приятели са, гълчи са. И го нарява на малък елешко сумата от 100 лева. Нека да е жив и здрав Алианчо, няма го тук. Ние сме се свикнали така. И от семейството на Мачко. Подарява на малкия Решко сумата от 100 лева. Нека да е жив и здрав, Мачко. Айде сега по подарито да доди. Той е тук. Той е тук. Добре, за цялата компания може ли, Мачко? За цялата маска. Дали? Нека да е жив и здрави. Тежко ми е. Тежко ми е на душата, жално, жално ми да плача. Аз отивам на далече и няма да се върна вече. Аз отивам надалече и няма да се върна вече. Яша! Тежко ми е на душата, жално, жално ми да плача. Аз отивам надалече Нека да е жив и здрав, Мачко. Те така става пред нас.
Мачко, кажи приятели сега, естествено и за семейство Юмер, за семейство. От семейство мое смърт Мирито и Тегюзел, няма ги тука, подарявам на малка нещо суперно, 100 лева, нека са живи и здрави и от комшията. И от Дърски Мемет, естествено на Сади Мина за дъщеря Езет, подаряват сумата от 100 лева. Нека са живи и здрави и сега Сади Мен. Хайде, дай ги кате музикали от Остра за двете семейства. Остра за мен, за тебе.
селото на Наско. Наско, голяма загина. Подарявам сумата от 100 лева. Нека да са живи и здрави. Румен, изчакай така още. Нали няма да има никакъв проблем. От семейството на Ибранчо и Емиленка. 150. Добре, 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 добре. Аз като ги пара в ръката ги усещам. От семейството на Ибранчо и Емиленка подарят на малкия нещо сумата от 150 лева. Нека да са живи и здрави. Разбрах, че тази няма майме. Галя, аз няма да казвам, аз така да хайде 50-то. Тя е Еминенка, каза без микрофон, так разбрах. Добре. Добре. Сега, Еминенка и Брамчо не можаха да присъстват, бяха възпрепятствани на тържеството на Галя и на Шевкет. На бъдесето на внучката, на Ренито, малката Рени. И сега искат да се реваншират и подаряват на малката Рени сумата от 150 лева. Заповядаме да сте живи и здрави. И остава Асанчо. Добре? Давай. От семейството на Асанчо. От семейството на Асанчо подарява 50 евро за малкия Нешко. Нека да е жив и здрав. Сега... Добре. От семейството на Джумайката, да. Джумайката подарява на малкия Нешко сумата от 50 евро. Нека да е жив и здрав. И сега за цялата компания, Асанчо... Добре, разбрах, ли кажи? Асанчо дава 20 лева на оркестъра, Анатолий. И има желанието, естествено, цялата компания и неговия бажанак Аджанико с балдуза му, Шурейко с Шурнейката, неговото семейство, моля да заповядат тука и поздрава нека да звучи, кажи. Специален поздрав за моят син, който е в момента в Германия. Специален поздрав за неговия син, който в момента се намира в Германия при баба Меркел. Друго кажи какво е. Айде, Анжелико, Аничко!
на мацето. Иска момчето, може би са там, нали са рок и той като чети са, иска да подари на малкия нещо сумата от 150 лева! Нека да е жив и здрав Мишко, красив си и пътяга, да си жив и здрав момчето, ми кажи какво искаш, като се изпълни за тебе специално. И аз пак питам, после ще дойда при младежи, ти кажи какво искаш. Да. Добре. Мишко, поздравява, естествено след като си дал парите и уважава компанията на всички младежи, иска кючека картешница, нали? Кючека картешница за всички младежи и специално за нашия си патяга Мишко. Нека да е жив и здрав. Аз тук приключвам, после искам да дойдете при мен да казвате какво имате. Подарила му е златен пръстен, който е на ръката, но предполагам 5 грама и половина. Ама това е цялата история. Да бе, нищо, аз казвам какво казва майката. Майката и бащата подаряват на нещо. Лоа Сеат Лео на стойност 13 евро. Сега, Леман и Мечо, моят приятел Мечо, искат тук да обявят, че тази кола, която ви караш ти в момента, нали? Сеат Лео подарявате на своя син на стойност 13 000 евро, като задължаваме, че да я плаща предварително, нали? Те си знаят какво. И сега за цялото семейство на Мечо, на сестрата, на брата, естествено на бабата и на дядото, кажи Леванче какво искаш. Айде един кратък музикален поздрав за семейството на Мечо, бащата, майката, брати!
Добре следствено поздравяват от отец Гюнай и негото семейство с Фатима, които предварително си дадоха подаръка, няма ги тука. Дадоха 200 евро. Нека са живи и здрави. Поздрав за Елина и Кемран. Поздрав за Елина и Кемран. Няма ги тука. Техни приятели, познати сигурно. Дадоха си предварително подаръка. Рухи и Бахар, които пак ги няма тук, познати на семейството. На колегата на Мечо Исмаил Чуотовър, не? Подарил сумата 100 евро. Нека да е жив и здрав. Хаметиста! И за всички, нека които казах тук по микрофона, нека следващия музикален поздрав да звучи. За семейството на Гюнай и за следващи, които ги казах, нека един кратък музикален поздрав. Нашата златна младеж, които се намират тук покрай мене,
събират за брака сумата лично на своя приятел, другар, съученик, както искате, така го приемете. Сумата 150 лева! Нека да живи здрав! Аз ги давам лично на тебе нещо. Взимай ги, слагай момчета от това в джоба си. Утре вечер да ги почерпиш в парка! Младоженци ли, младеж? Сега, чакай, чакай. Те си, те каквото иска, дай ти е пари, не ги служи там. Прибери, дай ги ти на майка ти. Нямаш грижи, брат ми, за поеде. Така, стана Гърка къде? За мой най-добри, за мой най-добър приятел Гърка Албанеца, искам да го поздравя с коя? С Саши Жокера. Саши Жокера, яша, яша, стой, кари! Айде, не! Албанско! Яша, яша, е стой, кари! Чакай, ние ще направим нещо друго за абитуриента. След това ще направим твоето желание. Става ли, Батвей? Става, нали? Сега, дай да изпълни желанието на тия младежи. Аз представя моля на тия офис. Айде, поправете тия младежи. Тук кажи. Сега, виж какво казва сестрати. А да даде предимство. Първо момичета, значи, Алито много, много момче, няма проблеми. Ама викат един бръзко чек само за момичетата. А вие само ръкопраскат и дигате малко аларма. Айде бръзко чек за момичета и след това мачвате само ви си правите кефа. Айде! Oh, yeah.
Къде е абитуриента? Къде е? Ето го. Искам абитуриента на средата. Айде, Айчо! Майка! Айде! Искам всички да бъдем до 12. Цяла вечер не сме бояли. Искам всички! Едно! Hey!
братство, като искам да поздрави бати Хаят специално. И аз съм с... Да ми я затворите, господите, писани от съмисливите. Ох ти, бъдърте меня, лунко швани. Си я съм слава, само се бомбани. Да ми я затворите, господите,
спомен, камерата снима. Моля ви се, искам хубаво да викаме. Айде, ладе, гърни всички обседа към мене, да идват всички обседа.